Една брокерка казала, че нямало готови апартаменти. Не били обзаведени, не били на среден етаж, не били в централната част на града, нямали паркоместа. Хе-хе, яла да видим. Ето го, готов и обзаведен. Дневен тракт с кухненски бокс. От дневния тракт се излиза на тераса. Климатик за отопление и охлаждане. Коридор Г-образен. Входната врата е срещу нас. Това е детската спалня. Тук имаме перално помещение, сушилня, пералня. Срещу него баня с тоалетна. Банята с тоалетната е с прозорец за по-добра вентилация. Това е спалнята, родителската, от нея също се излиза на тераса. Среден етаж, етаж 3, тухлено строителство, 2 асансьора в сградата. Какво повече ви трябва? Имаме възможност за купуване на паркомясто. Цена на апартамента 220 000 евро, цена на паркомястото 21 000 евро, подземно паркомясто в района на Лятна Тракия. За оглед и повече информация пишете ми.